Продължаваме разговора в студиото на Нощен хоризонт с актрисата Милена Илиева и режисьора Силвия Пешева. Тяхната идея да представят стихотворения в кратки видео-арт форми чрез интернет е подкрепена от Столична община. Кога тръгват видеята? Има ли вече такива в нета? Да, видеята вече излязоха. Всъщност то е едно, все още, първото, в нашата Фейсбук страница, която ние си кръстихме нашия тандем Мисия. Това идва от Милена, Силвия и едно я накрая, тъй като ние двете определено се считаме за хора, които имат мисия, а именно постоянно да кажем нещо на хората. И могат да бъдат видяни на страницата. Имаме и YouTube канал, който по същия начин се казва Мисия. И най-лесно е просто човек да напише приказка за честа в YouTube и може да изгледа цялата видеоарт форма абсолютно безплатно. Като говорим за арт форма, освен играта на гласа, как по друг начин подчертавате идеята в стихотворението? Милена говореше за динамика. Как се постига това? Постига се с всички приеми на киноизкуството. А освен Милена, в проекта участва Ая Коева, която е ученичка в музикалното училище и свири на виолончело, свири собствено произведение по стихотворението, защото това е общ проект. Освен стихотворението, което интерпретира Милена Илиева, имаме съавторството на Ая Коева, която свири на виолончело. И съответно това, което може да даде киното е осветлението и начина на заснемане, който направи оператор Алекс Самунджи. И аз съм безкрайно доволна, защото искахме да направим една театрална среда, но снимана по киноспособ, т.е. да си играем с осветлението. Така че осветление, костюми, динамика в дължината на кадрите, т.е. монтажа. Също така имаме една малка анимация в едни моменти, тъй като просто да ги изисква драматургията на стихотворението. И всичко това се обединява в нашия проект. Каква искате да бъде аудиторията, която ще гледа това, което правите заедно? Само ученици ли да бъдат и към възрастни ли адресирани? Разбира се, всички хора, които обичат поезията, за тях би било малко странно, защото ние представихме нашия проект на едно събитие, което е организирано от Теодора Радева. Казва се Литературни срещи, което се посвещава на един поет и се минава през основните места в София, в които този поет е работил, живял, творил или някое кафене, в което често се е срещал със своите приятели и любители на неговото изкуство. Така че в деня на Христо Смирненски ние представихме това стихотворение и имахме положителни отзиви, особено от хората, които са в литературната общност, защото те самите казаха, че в началото са били доста предпазливи, но след като са видяли начина, по който ние сме представили приказка за честа, са се изненадали положително. Това по някакъв начин запазва или, как да кажа, провокира нашата памет към класическата ни литература, защото влезаха много чужди произведения, както в списъка с книгите, които се учат в училище, така и въобще на пазара. И в това море човек някак си се губи и такива силни произведения, като че ли трябва да има някакъв специален повод, по който да ги прочетем отново. Какво сте предвидели да правите сега? Следващите произведения, за които търсим финансиране и кандидатстваме на различни места, тук е място да благодаря на Дирекция култура от Софийска община, че те ни дадоха възможност да направим първото произведение. Съответно, ние търсим финансиране за останалите си идеи. Следващото стихотворение, което много бих искала да направим, и то с участието на ученици, е Моята молитва на Христо Ботев.
защото смятам, че ще бъде интересно. Намерили сте наистина оригинален начин. Може да се прави и другаде, да не сте първите, но пък е някаква по-пряка връзка с хората, които обичат литература и тези, които им предстои първа да изучават и Смирненски, и Ботев в училище. Мислите ли, че така пътя ще бъде по-пряк, да заобичат младите хора българската поезия, да я разберат? Аз мисля, че това много зависи от не само от родителите, които ако четат в къщи, съответно и децата ще могат да отворят книга и да прочетат, давайки им се такъв пример, но и от самите учители. Не знам сега какви са образователните програми, защото и самите учители са много затрупани с количество информация, която трябва да бъде предадена. И затова нашата идея е да направим едно от стихотворенията точно с ученици, за да могат те самите да пробват, да експериментират, да бъдат провокирани и себе си, и своите съученици и да видят какво би могло да стане, какъв би бил техния прочит. Защото да, Ботев е писал своето стихотворение преди много години, преди повече много от 100 време години. е минало, Да, много време е да. минало и сега расте съвсем друго поколение, в съвсем друга среда. Няма как да виним децата, Да. кое трябва да им е интересно днес. Те трябва да бъдат насочвани. Точно, и това е нашата идея. Просто да бъдат провокирани, да видят какво съвременно, т.е. нещо от съвремието, което могат да интерпретират те самите в това стихотворение, те как го разбират. Да разберат защо всъщност тази част от литературата трябва да бъде запазена за вечността, защото въпреки, че е минало толкова време, ние по-възрастните хора разбираме колко е актуално и колко вечни теми се повдигат там за свободата, за човека, за човешките ценности. Трябва да направим от младите хора, които да ценят всичко това. Точно така. Една от причините едно класическо произведение да стане такова, реално е това, че то разглежда вечни общо човешки теми. И всъщност така нашата идея е ние да можем да насочим взора на младите към тези теми, защото за тях са просто скрити и ние можем да им ги разкрием и всъщност това, което тях ги вълнува, те могат да го открият в тези класически произведения. Нашата работа, според мен, е просто само единствено да ги насочим. Бихте ли се радвали, ако създадените от вас кратки видеа станат част от някой урок в училище? Разбира се. Даже това е една от идеите, да отидем в поне няколко класа, в което да го покажем произведението, да потърсим тяхното мнение и тяхната оценка за това, което правим, съответно после да ги въвлечем в процеса. Мога ли за финал на нашия разговор да ви помоля за някой стих от Смирненски? Да, може, защо не. В живота си нивга не бях се надявал на толкова мил комплимент. Покани ме дяволът. Старият дявол дома си на чашка абсент свеща очертаваше острия профил сред ивица златни лъчи и пускайки дим Мефистофел ме гледаше с влажни очи. В очите му есенна горест бе скрита, но все пак бе горти за смен и махна с ръка той. In vino veritas, ще бъда пред теб откровен. Много ви благодаря, Милена Илиева, актриса. Произведението на Смирненски. Приказка за честа на Христо Смирненски. Прекрасно. Силвия Пешева, режисьор. Двете заедно превръщат тези красиви стихове в едни видео, арт форми, които могат да бъдат открити в интернет. Просто така, за да чуете хубавите стихове и да помислите върху тях. Благодаря ви много за това гостуване в Нощен хоризонт. И ние благодарим за поканата. Беше удоволствие.